Беновска пита. Добре, да, уважаеми зрители на канал 3 и слушатели на Радио К2. Вие гледате и слушате Беновска пита. Днес на 12 април, денят на космонавтиката, Беновска пита. Днес също така е един светъл празник, Цветница. Нека е честито името на всички именици и нека всички, които пък не сме именици, да сме живи и здрави. Нека да видим какво ще чуем в днешното извънредно издание на Беновска пита, което почва вече обичайно в 16 и 16 минути и продължава до 19 часа. Беновска пита. На 12 април Цветница от 16 часа и 16 минути по време на извънредното положение Беновска отново ще пита политиката глупако. Коронавирусът или медицината, кой е по-силен? Ще отговаря професор доктор Иво Петров, кардиолог. Коронавирусът или знанието, кой е по-силен? Ще отговаря Величка Велянова, директор на Национален учебен комплекс по култура. Коронавирусът или ВМРО, кой е по-силен? Ще отговаря Александър Сиди, ВМРО. България и света след коронавируса, каква? Коментар на Иляна Беновска. Коронавирусът или икономиката, кой е по-силен? Ще отговаря Емил Караниколов, министър на икономиката. Коронавирусът или законът, кой е по-силен? Ще отговаря Боян Магдалинчев, представляващ Висшия съдебен съвет. Коронавирусът или хората, кой е по-силен? Ще отговарят Петко Ангелов и Димитър Димитров, Камара на автомобилните превозвачи в България и Ивайло Константинов, Конфедерация на автобусните превозвачи. Коронавирусът или Пирогов, кой е по-силен? Ще отговаря професор доктор Асен Балтов, директор на Пирогов. Коронавирусът или БСП, кой е по-силен? Ще отговаря Калоян Паргов, БСП София. Беновска пита. И така, първата тема. Разбира се, тя е отново за коронавируса. Този път коронавирусът или медицината. Кой е по-силен? Каня професор доктор Иво Петров, кардиолог. Заповядайте, добре дошъл. Здравейте. Няма да се ръкуваме. Един подарък се... тематичен. По случай Цветница. Ахо. Честит празник. Много ви благодаря, защо е траурна. Ами, с цветя е, за да има по-добър контраст. Благодаря ви сърдечно. Да се поздравим на мината, както в стар обичай в предаването Беновска пита. Добре дошъл и да сте жив и здрав. Благодаря. И заповядайте. Бъдете здрави. Гледам, че ми подарявате маска, а и самия вие в джоба ви виждам маска. Да, имаме. Аз мислеше кърпичката. Правилата трябва да се спазват, нали? Така е. Запитах се днес преди ефир, трябва ли да носим и в ефир маски? Вие какво мислите като лекар? Всъщност, срещу маските нищо лошо не можем и не трябва да казваме. Те, колкото и да не е доказано, все пак има известни данни, че предпазват, особено предпазват здравите от потенциално позитивните. Така че поне за тези, които са вече заразени, е задължително носенето на маски. Така че мисля, че спора вече отдавна е остарял. Няма защо да продължаваме да спорим. Още повече, че сега има нареждане на Министерството на здравеопазването, което трябва да бъде спазвано. Добре, но понеже се хванахме с тази тема, виждате как като някакви, извинете ме, хора, че ще го употребят това, но не мога да се въздържа, като някакви диви орди. Някои се втурват да излязат навън непременно, да прецакат, както се изразяват в героичните си разкази във Фейсбук, полицаите. На кого вредят тия хора? Със себе си, ако не мислят, то може ли такъв див егоизъм да не мислят за другите? Да. И не на последно място да ви помоля, защото вие сте един така и психолог, до кога тия полицаи ще издържат, вярвайте ми, аз ги наблюдавам и отблизо, толкова да са учтиви, възпитани, любезни. Тяхната психологическа сила до кога ще продължи? Между другото, сега е точно момента, когато трябва да проявим отговорност и солидарност. И реално погледнато, когато пазим себе си, пазим другите. И обратно, когато другите пазим, пазим по този начин и себе си. Това още повече е важно за занимаващите се с медицина. И тази солидарност и това спазване на правилата много категорично доказа, че България може да го прави и не случайно ние
стоим, може би, една от европейските страни, която стои най-добре на картата на пандемията. Тоест, ние не сме засегнати и дори тези целеви тестувания също показаха, че България наистина не е засегната. Тоест, не само, че нямаме тежко заболели и масово заболели, но също така и нямаме и много позитивни. Самия факт, този факт показва, че мерките са дали своя резултат. И наистина тази седмица, страстната седмица, ще бъде ключова за всички нас. Между другото, използвам повода да честита Великден на всички католици и цветница на всички православни. Това наистина са свети християнски празници, когато наистина ние си спомним за саможертвата, която Исус Христос направи, и всеки един от нас трябва да бъде готов за саможертва, особено в контекста на тази пандемия, която иначе, ако не спазваме правилата, би могла да унищожи хиляди и милиони. Както е станало през 1918, между другото, с сходен вирус. Сходен вирус, тогава обществото не е било подготвено, хората не са знали от какво умират и затова са го казали влияние, инфлуенца. Защото те са мислили, че влиянието на планетите, които са се подредили, не знам как са се обърнали звездите тези. Да, много хора не знаят, че инфлуенца е влияние. Да, как са се подредили звездите, явно са се доста разбъркали, за да бъдем така лошо, бих казал, негативно повлияни. Но аз смятам, че човечеството е минало през инфлуенца вируса, през полиомиелита, през едрата шарка. Може би не много хора знаят, че от едра шарка са загинали много повече индианци, местно население, отколкото конквистадорите са убили. Тоест, европейците са внесли най-големи убиец за американския континент и той е бил именно едрата шарка, пак вирус. Виждате, че изтъкана историята на човечеството в някаква своеобразна борба и опит за надскачане между човешката популация и вирусите. Човешката популация е изживяла много такива и ще преживее и този. Тоест, ще се справим. Ежедневно и ежечасно се получава информация за това каква е патологията, каква е начина на инвазия на вируса в клетките. Сега стана много така популярно последните няколко дни, че вероятно има връзка с нарушаване на функцията на червените кръвни клетки, специално на хемоглобина и изръсването на железните иони, които един вид вируса ги прогонва. И това може би също играе някаква роля за намаляване на кислородното съдържание. Сега ме навеждате на една мисъл. Много хора има, които страдат от едно нефатално в определени случаи заболяване, таласемията. Знаете, че на тях не им се препоръчва да пият желязосъдържащи препарати. Да. Това по-засегната категория ли е? Ами не, няма такива данни. Всъщност таласемията е един от изходите на човечеството да се адаптира към някаква ситуация. В смисъл? А ситуацията е масираното и масовото заразяване с малария на времето. И всъщност това е един вид, една мутация, която прави тези, които имат таласемия, по-малко податливи към малария. И всъщност аз се надявам, че до такава адаптация ще стигне и вируса. Тоест вируса, за да може да съществува, той трябва така да се адаптира, че да намали смъртността сред човешката популация. Защото ако се увеличи много смъртността, естествено ще се прекрати неговото размножаване. И това е било характерно и за други епидемии, за други вирусни епидемии. Тоест след първоначален много остър и агресивен пик, после, благодарение на някакви текущи мутации, вируса става по-малко агресивен от една страна, а от друга страна пък ние, нашия организъм се адаптира. Т.е. ставаме с по-добър колективен имунитет, има с някои адаптивни свойства на имунитета на всеки един от нас, ние ставаме по-резистентни. Професор Петров, да ви попитам още мъничко. Говори се, че коронавируса може да се лекува с хининосъдържащи препарати, евентуално с лекарства против малария, споменахте преди малко чума и ред други пандемии. Не съм достатъчно компетентна да ги изразя. Излиза ли, че таласемиците, нека да не си помисля зрителите и слушателите, че говорим за таласеми, това е хора с понижено съдържание хемоглобин в кръвта, че те имат някакви защитни сили към коронавируса?
това е изключително рядко заболяване. В момента не могат да се извадят такива данни. Най-често, когато има такива пандемии, големите изводи ги изваждаме след като свърши пандемията. Да. Аз смятам, че лекарства ще се появяват много потенциални лекарства. Нито едно до сега не е доказало на 100% себе си, че има предпазен ефект или че има 100% ефект относно прекратяване на размножаването на вируса. И поради тази причина на всички нива от заразяването през усложненията имаме различни видове терапия. Например, аз четох доста напоследък, че дори в Испания, която, знаете, беше много засегната, слава Богу, последните дни върви доста добре, не случайно ръководителите на държавата дават лъч надежда на населението и казват по-добре, смятаме да отпускаме мерките. Не случайно колегите в Испания прилагат озонотерапия, добавянето на обогатен с озон кислород и съответно както за обдишване, така и за венозно приложение, не само на пациентите, а между другото имаме колега, доктор Бонев, който работи в една от най-добрите клиники в Барселона и те имат фантастични резултати и поради факта, че са намалили с 80% са намалили смъртността при пациентите, които са интубирани, които преди това имаше данни, че огромна част от тях загиват. Имаше данни, че интубираните точно загиват, защото е твърде агресивно навлизането на кислородния поток в организма. Всъщност това, което доказват колегите първо от Балеарските острови и след това и от няколко барселонски клиники, че трябва да се, тъй като се смята, че заболяването всъщност не е точно пневмония и не е нарушение толкова на белодробната функция, по-скоро е нарушение на функцията на червените кръвни клетки. И тежките дихателни режими дори могат да увредят допълнително белия дроб. Затова сега се препоръчва вече от няколко дружества да няма тежки дихателни режими, като повишено налягане, например, а по-скоро да има високо съдържание на кислород при облекчени дихателни режими. И това, което колегите в Испания доказват, че при пациенти, които потенциално биха били показани за интубация, т.е. за механична вентилация, ако добавят интермитентно, т.е. на краткотрайни периоди, добавят озон към кислородната смес, това намалява репликацията на вируса, подобрява оксигенацията, т.е. снабдяването с кислород и голяма част от пациентите не се налага да бъдат интубирани. Колегите в Испания са до такава степен убедени в резултата, те го виждат с очите си, че в момента два пъти седмично колегите, които се занимават с позитивни по COVID-19, самите те са третирани, т.е. дишат обогатен с озон смес и съответно имат и обогатяване на кръвта допълнително с озон. Тъй като се смята наистина, че озона предизвиква първо, директно, физическо унищожаване на вируса, и второ, имаме атенуиране на екстремната имунна реакция, която без неговото приложение е един от патологичните механизми. Тоест не самия вируса, нашата екстремна реакция понякога предизвиква много по-тежки нарушения. Много хора сега ви слушате си казват, ние бихме могли да подишаме озон някъде, къде. Това не би било правилно. Това не би било правилно. Един от най-старите методи за стерилизация, т.е. за унищожаване на бактерии и на вируси, е озоновата стерилизация. Но в същото време, когато човек стои в озонова среда, изключително наситена с озон среда, това е много вредно. Много е вредно за организма. Т.е. никой не трябва да си позволява да пусне озон в едно помещение и да следи дълго време в помещението. Всичко това се прави под строг контрол и със съответни протоколи. Както дихателната, така и венозната терапия с озон се прави с строгия контрол и всъщност под ръководството на лекарски екипи, които за това са обучени. Добре, получе се сетих да ви попитам, за да не се ергнат сега да търсят озонотерапия. Но хайде да се върнем малко към началото, когато говорихме за лекарства. Каква е тайната? Какво се излекуваха оцелелите тук, прекарали коронавирус? Някои от тях обявихме известни имена. Да, Защото казахте, че не е доказано кое лекарство е
Ами няма твърди доказателства все още за нито едно. Добре, кажете, имате ли наблюдение с какво излекувахме тези? С какво? Ами те някои от тези известни имена сами обявих с какво се лекуват. Тоест, медикаментите, които са на хлорохинова основа, са един от са включени определено в протокола. Те съдържат хинин. Не, подобно на хинина. Хлорохина всъщност е химическото производно на хинина, аналог, химически аналог на хинина. Каква е разликата? Но едното е екстракт от кората на хининово дърво, другото е синтез, фармацевтичен генеричен аналог. Фармацевтически синтез. Така. Но не е само хлорохина. Всъщност това е и фавипиравир, и това? Калетра. Това са антивирусни медикаменти, които са използвали преди това за пациенти с ХИВ, за пациенти с ебола, за пациенти с SARS вируса. Т.е. виждате, че има плеяда, има редица такива медикаменти, които са се използвали за друго, както и ивермектина, който е антипаразитно средство. Т.е. те са 6, 7, 8, 9, може би са повече. Mm-hmm. В момента е абсолютно ясно, че има всъщност проучвания. Вече са повече от 210. Ако влезете на сайта на clinicaltrials.gov от government, ще видите, че има вече повече от 220 проучвания. Trials, каква е тази клиника? Да, Trials, опити. Trial е опит. А не, чух в сайта от Trials, пише на... Trials, да, значи, Trials. Да, такава клиника има. Включително има в момента колегите в няколко болници в Испания започват и проучване именно с озонотерапия. Тоест, добавя се, опитват се да се направи такава комбинация от лечение, което да помага на пациентите в различен аспект. Тоест, една част от терапията намалява репликацията на вируса, друга част от терапията намалява безумно бурния имунен отговор. Имаме и медикаменти, които намаляват възпалението, и кортикостероиди, и колхицин. Аз споменах, че една доста стабилна университетска група от гръцки колеги правят едно стабилно проучване за колхицин и ролята му за намаляване на тази възпалителна буря. Тоест, виждате, работи се в много посоки. Ние се учим в ход. Ние се учиме ежеминутно и ежесекундно. Тоест, това е... В такава ситуация сме, че трябва много бързо да се обучаваме и много бързо да прилагаме новите методики. Не случайно няколко страни, отново споменавам Испания, са въвели така наречен fast track, бърз протокол, както за одобряване на медикаментозни терапии, така и за одобряване на нови технологии. Например, една испанска фирма сега е направила малък портативен дихател, машина за обдишване, която няма формално погледното CE марка, т.е. не е одобрена за европейска употреба и въпреки всичко вече се използва в болниците в Испания, защото е в услуга на хората и на колегите. Един последен въпрос, мисля днес да го задам на всички. Вие сам открихте философската тема в началото на нашия разговор. Защо ли според тя коронавируса? Вие лично за себе си какъв извод си направихте? Ами, може да се интерпретира... Философите най-вероятно ще го интерпретират по един начин, ние медиците по друг начин, писателите по коренно различен начин. Вие, Иво Петров, как го интерпретирате? Аз смятам, че въпреки всичко това е една голяма възможност за нас. Едно голямо препятствие. Нас хората или вас лекарите? Една драматична... За всички. За всички ние. Аз смятам, че това ще ни направи не само по-силни, защото съм сигурен, че няма да ни убие. Ако оцелем. Аз съм абсолютно убеден, че няма това да ни убие. Ще успеем да се справим с него. И както казва сентенцията, ние ще излезем по-силни, по-знаещи. Надявам се да излезем и по-солидарни, повече мислещи за другите, а не само за себе си. Т.е. са по-социално насочени, защото според мен това е шанса на нашето общество. Т.е. за да оздравеем физически, така аз ви разбирам, трябва да се пречистим и духовно, и психически. Абсолютно, и трябва да бъдем заедно. Трябва да бъдем заедно, трябва да вървим в една посока. И аз съм сигурен, че България, българите, когато са в трудна ситуация, те успяват да се обединят и това води до оцеляването, както е било през вековете. Нямах намерение да ви вкарам в политиката, а ме дръпнахте за езика, чухте ми коментара в началото. Аз питах президента Радев с премиера Борисов ръка в ръка, ще подкрепите ли семейството на България?
Получава ли се между политиците заедност? Ами, аз смятам, че в момента няма значение кой е политик, кой каква политическа окраска има, кой какво имотно състояние има, кой какъв етнос е. В момента са толкова далече от важното тези неща и тези различия. И до такава степен трябва да загърбим различията, че ако някой акцентира на различията, това е безотговорно. Тоест в такъв момент ние трябва да наблегнем на това, което ни обединява, а не на това, което ни различава. С това се обръщате към Радев или? С това се обръщам към всички. Тоест всички политици. Всички отговорни. Не само всички политици, всички отговорни лица, всички власт, имаш и всички, които управляват институции, предприятия, колективи. В този момент ние трябва да бъдем заедно. Благодаря ви за този разговор. Аз благодаря. Желая ви хубав празник. Бъдете здрави. Заповядайте. Разисквахме с професор доктор Иво Петров, кардиолог, темата коронавирусът или медицината. Кое е по-силно? Кратка рекламна пауза и коронавируса или знанието. Кой е по-силен? Величка Белянова, директор на Националния учебен комплекс по култура. Беновска пита.